Защо па дали ви дразна сега? Вие от време на време ме дразните, аз от време на време ви връщам провокацията. Мисля, че не се засягаш, че си седнал в стола, в който аз съм го направил. Приключваме разговор, оставам хората да се насладят на хубавите в баджаца. На хубавите ми какво? Баджаца, какво казах? Yes, I am a member in delegation for relationship between the European Parliament with Iran. Здравейте, скъпи приятели! Честита новата 2024 година! Желая ви щастие, здраве и благополучие! Искам да ви кажа, че в тази година свършва времето на розовите лакирани и епилирани либерали и идва времето на нас, истинските рунтави мъже,